Айде, давай. Правим от двата. Ама отиди, ще правиш колко това. Моя! Мама ти деба. Айде, виж. Що не можеш? Закъса нещо. Моля му бием паузата, докъде се оправите. Убих му пауза, пуснах, хайде. Подготовка едно, дай! Гледай само какво ще мине. Леко бе, щетник! Майката му. Гледай по икълника, си ни доле по икълника. Беги. Мамо. Чакай, вътре икълника ще снима. Бати. Дали не е направо някой? Давай, бързо! Дай, Шарко, давай! Дай, Дани, давай! Давай, давай! Дай още чека, давай, бе! Уривай! Тебе! Уривай! От другата страна! Аз снимам тук. Стой! Чекай! Че аз снимам Патрик тук в тази работа. Ай, дай газ! Малко загасна. Стой! Да снимам ли още, бе? А? Бутай ме, не му излезна. Ще го запалим. Не може. Що? И аз кибре, че го запалим лесно. Така. Стой, сега запалим гулът. Стой! Чакай малко да изснимя. Лешко, ти не снимай докато пълно кулата. Що? Снимай, бе. Маля, ма дали ти не е кала? Кал до уши. Е тук. Кал до уши, баце. Абе, да. Това ще така правили ли сте, Шаро? Или не? Ой, за това до половината, значи е. Отдем пето горе. Стига! Мали, какво ще бъде сега? Стига! Мамо! Стига, не мога да го измина, бе. Стига, бе. Бе, нема да запали, бе. Затова не пали. Защото казах на Шаро да гори, айде. Дай, бе! Дай, че Патрик носи късмет, сега да го ритне, ще се смеем. Че аз снимам запалването. Бегай, става. Стой малко пусти. Бе, аз снимам докъде, ако запалиш. Дай, аз горе да го запалим. Как? Остави малко и си. Стой тогава. Не, гледай така. Направи пауза. Тя това напълнена го. Спирам ли? Спирай. Чай да видим какво стана.